Добро утро! Днес ни очаква един топъл декемврийски съботен ден. Югозападният вятър ще се усили, мъглите в повечето райони ще се разсеят, а от запад ще започне ново увеличение на облачността. Максималните температури ще са от 8-9 градуса в крайните северо-западни райони до 17-18 градуса в останалата част от страната. В София променлива облачност и температури следобед около 10 градуса. В планините ще духа силен и бурен югозападен вятър. Облачността ще е променлива, по-често значителна, а през втората половина на деня на отделни места и превалявания ще има. В курортите температурите все още ще са високи за сезона, около 10 градуса, а по най-високите върхове около 0. Времето на Балканите. Над източните райони облачността ще е променлива, без валежи. Но в северо-западните райони от Балканите се очакват интензивни валежи от дъжд, които до вечерта ще обхванат и централната част от полуострова, както и Гърция. Проливни валежи от дъжд и в Италия, а в северните райони ще има и гръмотевици. Облачно с валежи ще бъде времето на Пиренейския полуостров в Западна и Централна Европа. Слаби превалявания от дъжд ще има и на Скандинавския полуостров, а в планинските и северните райони там ще превалява сняг. Сняг ще вали и в северните райони на Европейска Русия. Над останалата част от Източна Европа ще бъде без валежи, но с ниска облачност и мъгла. У нас утре на места ще превалява дъжд, като по-значителни количества се очакват в Югозападна България. Температурите в по-голямата част от страната ще останат високи от обичайните, на места до 17-18 градуса. Само в северозападните райони през по-голямата част от деня ще е мъгливо и температурите ще останат ниски. В началото на следващата седмица все още в много райони ще вали. Ще започне и застудяване и във високите полета на Западна България е възможно да превали и сняг. Това е прогнозата за времето. Пожелавам ви приятен ден!